Здравейте хора и добре дошли. В днешното видео ще ви покажа едно място в Time Machine, което почти съм минал, но искам да дръпна леко назад. О, джампър на стол. О, пикантен гол на стол. И тук назад пак съм поправил работата. Така че в днешното видео ще ви, понеже почнах да практикувам Time Machine, случайно открих един хак, който е безполезен, но просто искам да ви го покажа. Видяхте ли? И сега гледайте само като се държите. Бам, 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 бам. И стигате до тук. Ще ви покажа и какво съм научил. Умирам на много тъпи места. Да. А на практика съм буквално да умирам почти никъде. Цък, цък. Добре бе. Добре бе. Цък, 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 цък. Цък, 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 цък. Още малко практично трябва на това ниво, за да го завърши да го мина. Няма как да го мина сега. Къвто и да извадя. Просто няма как. С моята котка. Обаче с тази котка направихме големи успехи. Подобрихме рекорда май. А не сме. 45 беше. Подобрихме. Дайте още един опит да направим. Не знам защо беше да ви го покажа. Но трябва да скочите по-в края, за да стане, за да вижте, защото ако скочите в ъгълчето, аз дори не успя да го чекам както иде. Скочите в ъгълчето, да става. Ще кажете, това е лъжен. Ако скочите по-в крайчето или в крайен център, ще става. Имам чувство, че това е по-лесно. Там няма тесни проходи. Тук сега цак има тройно, после има двойно, трябва да спреш после за милисекунда да го удариш. Мисля, по-лесно е. Отгоре. Гледайте, цък. Трябва да скочиш. Цък. Оп, чиста работа. Само се държиш. Не трябва да спираш, че пак да цъкаш. Цък. Аре бе. Айде, моя котко. Лъпа. А това е последно опит и спираме. Искам да е някакво по-кратко видео. Последно. Хайде, цък. Уа! Добродюнок. Това ще ми да сваля и видеото тъпа игра. Ще го реша. Действа лайф. Това е геймхак. Това не е лайф. Това е геймхак. Ще са всеки те. Те май се оголемяват като скочиш, хора. Да, те се оголемяват като скочиш. Те като жички, де. Ще разкрия всяка една мръсна тайна. Те на километри даже. Между другото, искам да ви покажа как се получих да минавам камерка. Нали си спомняте трудната ми част в епизода лесно ниво една трудна част, където полудях, нали в началото се излагах. Така да кажа, че съм си научил урока, ама като го кажеш, знаете какво става? И умираш някъде, точно къде те предполагаш. Но тук
вече става малко по-трудно. И между другото, много ме кефи как музиката е слята с това, което следва. Цак, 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 цак. Може да не успея да го мина, най-вероятно няма да успея, защото го зарязах. После и джампър. Ще пробвам джампър. Джампър като цяло доста лесно, бих казал. Много лесно се учи. Два практиса и го направих. Цък. И тук има една монета, която ни улеснява пътя. Да, не го мина, няма значение. Просто това много улеснява. Цък. За джампър нямам никакъв жеки. Аз дори както видяхте да съм събрал ни една монета с него. Сега, ако искате, може да пробваме една да гипим, която е много трудна, естествено. Аз на практика веднъж ще бях с цел. Спам в центъра. И сега, ей тук долу. Да, тя е много трудна. Айде да спомням още веднъж. Ако не, ще го минем нормално. Естествено, ако стигнем там, де. Какво си мислите, че предизвиквам съдбата, ли? Изобщо не обичам да предизвиквам съдбата. Ето тук. Това първата ракетка беше най-лесната ракетка в колата. О, успяхме! Успяхме, хора! Тази монета, да, изобщо не е скрита. Просто може да избереш да отидеш нагоре. Ама как тук направих грешка. Някак си не. Ей, тук долу имаше някъде монета. Да. Ей, че умрях като взех. Че сега мая. Да минем сега като хората. Стримнети. Айде да пробваме стримнети, хора. Мислех си да го минаваме. Сега ще пробваме стримнети. И после ще си минаваме нормално. Нормално. Много ма кефи как прелита на ония големия скок. Така винаги си мисля, че съм сгрешил някъде, но то всъщност трябва да е така. Просто памятам да разтая обърната ракетка, защото поводявам с нея на тайм машина и вече има по-трудно, много трудно обърната ракетка, която лично аз минавам с доста практика. Примерно ми трябва 5-6 темпта, защото е наистина много трудно за мен, който не обича обърнатите ракетки. Цак, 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 цак. Добре, втора ракетка. Следва една доста трудна част, бих казал. Правиш нивото изцяло на рефлекси. Минавам. Да с дори не стигна до частта, но да. Там има едно досадно тройно и там ме тя, че чай да съм го. Значи това ми е нивото с намръщане, човече вече. И да, минахме си всичко както му е да. И сега само напредваме, ставаме по-добри. Спад никога няма да видите тук. Ще виждате в следващите епизоди, ще видите мина тайм машини и започна да се учи Cycles. Този начин е. Последно. Че ще поудея вече още малко. Добре.
забравям нивата, просто хора, няма да ви лъжа. Като ги мина и ги изоставям и... Знаете какво се случва. Цък! Цък! Омага! Ами лейш! Последната! Чура там, бе! Почвам да сте много. Пред камера съм най-големия бот на света. Пред камера не ставам за нищо. Без да има камера съм най-голям про. Казахме по нормалния начин, но не се издържа. Гледайте монети за... Не повече. Искам да пробвам едно нещо, което знам, че ще е много просто. Цъкам клипста. Да. Цъкам клипста, просто за да... Някак си ми харесва на музичката в това всичко. Тук трябва да не цъкаме и после цъкаме. Ако искате пък да мине клип след няма проблем, 10 000 години сме готови. А без да минавам други нива. Ако минавам други нива, малко по-малко време. Не искам да се излагам повече и един електродинамик. Да. Браво, Копко. Най-добра. Арима. Ей, тук ще умра. Аз колко? Котката се беше нагъзила. Шкодея. О, минах го. Това няма никакъв шанс. Един тайм машин последен. За малко успокояване на нервите. Или може да и за това. Чао.